мис Елфаба. Дълго чаках да видя този дар, жадуван без спир. Ах, може би магьосникът би избрал да бъдеш велик везир. Вълшебникът? О, да! Сега искам писмо да му пратя, да му почушна в аванс. За талант като твоя не знам, гръбни своя шанс в добро да претвориш своите мечти. Добре дошла в ШИС. Ще се видим в клас. Аз дали не сънувам? Може би съвсем не разбрах този дребен проблем, който скрих. Почти ще помогне аз вълшебника да видя с добрина. Ще стане знак. Чакам тази среща, вече съм на ход. Чакам тази среща, точно цяла вечност, цял живот. И с дълбоката си мъдрост моя вид ще забележи, но едва ли глупав е той. Не държи ума си в мрежа, не. Ще каже, че вижда дълбоко в мен и как на доброто държа вълшебникът и аз. Начало за нас. След нашата среща ще бъда с крила. Откриеш ли вълшебник, няма самота. Горд може да бъде тако, отхвърлил този срам. И всички ще се радват, че мен вълшебникът избра. Този дар или бич, моя съдба, може би ще разбера с вълшебникът до мен, ръка за ръка. Един ден ще каже той Елфаба: момиче наглед невиждано, редно е с тази чудна душа да не бъдеш обиждана. Знам, че всички тук сякаш носят щит и се стъписват от твоя вид. Може ли без да съм груб да махна този цвят чужд? Не, че е важно, но нямам против. Добре, защо не? Казвам аз, от двама ще творим ръка за ръка. И двама ще творим ръка за ръка. Без граници, далечен път, без граници. И в бъдното виждам като предсказание. Да, знам, звучи доста лудо. Едно миражно чудо. Вярвам, че ще дойде ден. Ще има празник, чуден фос. Ще бъде той за мен. Нови чувства ще застана с вълшебника до мен. Ще сдържам всеки порив, но на смеха ще бъда плев. Така ще живея щастлива до край. Нищо друго не искам сега.
ръка за ръка.